Как беше? На дивана. Ама обърни се. Добре. На дивана, по-дивана, кафява, кафява, калка, екалона. Прави се на блумка, аз коляко, аз състава, аз пилин, му подава, тъпъс, ти, бляка, оскам я веняка, аз ти конче, засуваче, снемнемо, котиванче. Много сладиш, коша спи, но те върнеш на поли, тебе фараш на съня, няма тук на ягъски. А сега кажи на майки, къде ходи ти? Аз их на пътиланче. Я сега се усмихни. И кажи довиждане. Виждаме. Целувка дай. Сега не се видим. Сега ще се видиш. Чакай. Не се видим.